чувствате невероятно да си на първо място. Беше оспорвана битка, все пак поиграхме 3 часа и 10 минути. Беше доста оспорвано, водих и в двете части убедително, но допуснах някои спадове, които се отразиха в задългата игра. Бином Къп е турнир, който се провежда на моя клуб, който съм вече 10-15 години тук и винаги е мотивацията да го спечеля, да покажа на своите хора, на своите поддръжници, че съм още във форма. Предното издание играх финал, загубих от Тото Грозданов и тази година успях да го спечеля. Доказах на себе си, че мога. Че мога да го спечеля най-вече за себе си. Сега съм тук от 2004 година, познавам всички хора в този клуб, всички любители, те също, играя с част от тях. Тази подкрепа ми дойде, даде ми нужния тласък. Амбинора ми даде допълнителна енергия в тези 3 часа и 10 минути, за да мога да го победя. Може би даде самочувствие над него, че мога да издържа. Амбинора ти дава допълнителния тласък, допълнителна енергия, да стигнеш до необходимата топка, физически и психически. Ти дава подкрепата, която ти е нужна в трудния момент. Моят съперник, да, поздравявам го, че игра много високо ниво и има сериозно бъдеще пред себе си. Да, и му пожелавам още много успехи за напред. Сега ми предстои републиканско за мъже. Започва на 2-3. Надявам се, това ми беше добра подготовка за турнира. Надявам се да се представя така добре и там. Първият турнир ми е Амбинор Къп през тази година. За първи път играх. На момент сервирам добре, следващия момент правя двойни грешки. Не знам, дължи се може би на липса на концентрация в някои моменти. Енергията е на корта, обаче психиката, тя се дължи за приливите и отливите. Заради нея, може би се дължи това, че губят 3-4 поредни гейми. Може и заради това да причина, както каза Амбинора. Може и както той каза, може това да ти донася допълнителна сила, да те концентрира повече. Аз не го пия, да. Може би сега ще почвам да го пия, сега ще го пробвам за държавното, т.е. следващата седмица. Ще пробвам как ми действа. Тренирам от 3-4 години, колкото се помня, тренирам. Аз създавам се от първи клас. От тогава почнах да ходя на тренири. 7 годишен бях.